Mokra do piasek, zlatna piasek, wlizasz w citemi. Boże, usłysz tam, kolko goresz tasim. Точно в този миг всички желания, които имам, започва и завършва с теб. Искам да знам какъв е вкусът на капките върху теб. Нямам да питам, може ли или не. Точно сега и тук всички желания започва с теб и свършва с теб, единствено с теб. Бягай, ако искаш бягай, ако можеш бягай, защото искам те избягай, но нямаш много време, защото ще се взема завинаги за мен, само за мен.